Кълова, която е старши треньор, идва в нашото студио, Ванеса Емилова, която прослави не само българската, но и пловдивската художествена гимнастика и даде пореден повод да се говори за гимнастиката, за ансамбъла, за всички обаче и проблеми, скрити и нескрити неща, защото покрай това, което показвате вие като тандем и вашия целият клуб, който е лицето на гимнастиката в Пловдив, се виждат и положителните неща, но се виждат и нещата, които са малко така скрити и те винаги излизат наяве, когато трябва да се покаже хубавото нещо в гимнастиката, но там се виждаме и при какви условия се готвят нашите момичета. Естествено, нашия специалист в телевизията Йоана Соколова, която, знаете, може би в Пловдив така едва ли има човек, който следи толкова изкъсно художествена гимнастика, така че няма как да не се възползвам от лукса да бъдем заедно с нея да водим. Още повече. Благодаря за единствените пловдивски колеги, за да видим художествената гимнастика от най-високо равнище, пък Нина и Ванеса ще ни разкажат какви тенденции са видяли и какво може ние, които не следим чак толкова изкъсно, не сме забелязали. Така че, Йоана, ако ти нещо има да кажеш, преди да дадем думите на Нина и на Ванеса. Здравейте и от мен на нашите зрители, здравейте на нашите гости. Първо да ви питам как се чувствате след една толкова успешна година за художествената гимнастика. Една поредна успешна година. Чудесно се чувстваме. Сега в момента сме в почивка, заслужена и правим една равносметка за изминалата година и продължаваме нататък за още по-големи успехи. Кога е вашата почивка, да ви попитам? Като цяло ние нямаме вече състезания. Състезателният период приключи. Сега в момента е малко по-леки тренировките. Ще почиваме 3-4 дена между Коледа и Нова година и след Нова година се връщаме наново. Ти, Ванеса, как се чувстваш след такава ползотворна година? Чувствам се добре и се чувствам, че трудът ни е възнаграден с това, което заслужава. Супер, много се радвам. Бих искала да те попитам за началото на твоята кариера. Кога започна, как започна? Започнах на 5 годишна възраст в залата на Тракия при моята треньорка Нина Сарасакалова. Много ми харесваше този спорт. Гледах по телевизията какичките как играят и колко красиво изглежда. И просто отидахме в залата, пробвах една тренировка, хареса ми и така започнах. Четох, че твоите родители са също свързани с спорта. Майка ти е треньорка по художествена гимнастика, баща ти по спортна гимнастика. Защо се насочи към художествената, а не към спортната гимнастика? И само допълним, че Леля и Нина и Леля също е в роднински връзки с това спортно семейство голямо, което може да кажем. В спортната гимнастика е по-страшно, докато в художествената... Какъв смисъл по-страшно? Аз четох и наистина едно твое интервю, в което ти така изразяваш някакви съмнения към този наистина голям спорт, който в България има не по-малко успехи. Нина може би вече те е казала. Защо? Кое се струва страшно? Там може би физиката на човек трябва да е по-различна или по-различна физика придобива в последствие. Кое е по-страшното? По-страшно е, понеже се превъртат и правят много по-страшни неща, отколкото нас. Да. По-страшно е за мен, за други хора може да не е по-страшно. Ти не помисли ли тогава, че това е пък една ниша, която е свободна, особено в женското направление? Ние не може да му поправим, аз не се сещам някаква спортна гимнастика в женското направление, която да не само да проставя в България, да е направила някакъв път оттъпкан път. Мисля, че няма. Само сте в мъжкото направление, или? Не набъркам. Не, и женското наистина нямаме последните години. То просто си дига една празна ниша, да. Като цяло няма. И тя почна много жменчка. Тя е залата от... Не съм осъзнавала, че тогава, че там има по-голям шанс да се реализирам, пък и тук си ми харесва. Това е работа на баща ти и на майка, особено на баща ти, който пък е в направление по спортна гимнастика. Да, но тогава имаше една година, в която тренирах и спортна и художествена гимнастика и просто видях, че спортната гимнастика не е за мен, не ме влече, не е моето. Нина, доколко ти и нейните родители така спомогнаха тя да избере художествена гимнастика? Имало ли момент, в който сте колебаели и сте казали, дай да пробваме тук или не, т.е. да налагате ваше мнение, защото тя 4 годишна е влязла в залата. 4 годишна е, сега чух за една ромка от Сливен, която на 10 години е родила. Станала майка, но това е друга тема.
Колко вашето мнение е натежало и не на нейните родители най-вече? Ами тя тренираше, както ви казах, и двете паралелно. Тя просто се израсна в залата. Нямаше друг шанс къде да израсне и в един момент стана така, че трябваше да избере там 7-8 годишни състезателна възраст влизат и просто и казахме на нея, нали, избираш или художествената, или спортната, нали, двата спорта вече трудно върват паралелно ръка за ръка. И тя каза художествената. Ние изобщо не сме насилвали да е точно в художествената гимнастика, точно нас. Просто радвам се, че избрах художествената гимнастика, защото 100 раз мисля, че... А вие като дългогодишен треньор по художествена гимнастика, кога видяхте потенциала на Ванеса, че тя може да бъде един доста успешен състезател? Ами, може би в възраст девойки младши, като влезе на първата година. Тогава забелязахме вече това около 9, 10, 11 годишни. Тя просто има много голям състезателен дух. Ванеса е състезател. Наистина умее точно на много важните състезания тя да се събира. Не казвам, че не е имала състезания, в които е попилявала уреди и така нататък, но в най-важните си състезания умее много добре да се събира и не за първи път го казвам, нали, друг път съм го твърдяла, Ванеса е ансамблов играч. Точно това ще бъде и следващият ми въпрос. Как се разбира кога един състезател е по-индивидуално ориентиран и кога е ансамблист? И доколко зависи от него и от треньорите, от вас и от самия него? Ами то като цяло зависи повече от него. Ние треньорите играят в клубните си, в клубовете си те играят и двете дисциплини. И ансамбъл, и индивидуално. И то просто си личи, че едно дете е в ансамбъл, колко е по-спокойно, колко е по-предразположено и как може да се разгърне повече, отколкото в индивидуалното. При нея тя сама казваше, аз много ми харесва да игра ансамбъл. На мен ми е любимо това нещо. Вика, аз искам ансамбъл. Но и предполагам и по-отговорно, когато става въпрос за ансамбъл. Нали така? Да, по-отговорно е, понеже не си сама. Каквото направиш не се отнася само за теб. Да пуснеш грешка и целият отбор прави грешка. Как се справяте с... когато имате грешка и има разочарование такава в отбора, как успявате да се вдигнете след това и помагате ли си взаимно в отбора? Да, помагаме си взаимно. Опитваме се да не опрекваме човека, който е допуснал грешка и да си кажем, че всичко ще бъде наред и така да кажем, че трябва да си изиграем перфектно съчетанията и така да си гълним целта. Имаше едно такова състезание преди световното, преди европейското, мисля, че беше, след което се събрахме и си показахме по най-добрия начин композициите на европейското. Предполагам, в такъв момент е много важна ролята и на треньора. Вашите треньори как успяват и те да ви вдигнат след един неуспешен старт? Ами, опитват се да ни успокояват. Особено на състезание, преди да излезем да си покажем съчетанията. Най-важно е да сме спокойни. Те се опитват да ни успокоят, да не ни вкарват напрежение излишно, защото и те също са напрегнати, да не ни го вкарват на нас това напрежение. Да, опитват се да ни помогнат по всякакъв начин. Нина, само да прекъсна за малко, Йоанна, тя до сега, както се развива преди 4 години, доколкото почетва е влязла в категория елит, развива ли се по тези планове, които, както Йоанна попита дали кога сте очаквали тя да стане голям състезател, развива ли се по плановете, за да стане наистина не голям, ами много голям състезател, т.е. да стане лицето на ансамбъл, защото виждаме, че дори в ансамбъл спорта, това, което говорихме преди ефир, хората не знаят какво разговаряхме, може и да стане въпрос, ако остане време, пак си има лидери. Тоест, нито един отбор, без значение дали ансамбъл, баскетбол или футбол, винаги има лидери, които определят, затова имате капитани, затова тяхната дума се чува. Може би понякога е по-силна думата на капитана, отколкото на треньора, защото те вътре като момичета на почти еднаква възраст. По-може да си кажат нещо, което треньора да го каже по по-различен начин и авторитета на треньора пак да се запази, но и думата на лидера да се... Развива ли се по тези стандарти, които вие виждате в нея перспективите да стане едно от бъдещите златни момичета на България? Да, естествено. Ние много залагаме на нея. Дай Боже да влезне в жените до година, когато пуснат естествено тестове за ансамбъл жени. Предполагам, след Олимпийските игри ще има. След Париж. Кажи, как се случват тези тестове, какво се случва там, доколко това от кой град е, от кой клуб е, кои са му родители. Да, защото в последно време излязоха и такива неща и някой казва там, нали, се играе на въпрос на грешки, на имане, на може и не може. В един момент изгледат 10-15 момичета, които всички са почти на едно и също ниво. И там вече винаги може някакъв дребен недел града, треньора, клуба да изиграе някаква роля. Според мен, не знам, може и да се бъркам. Не мисля, че така. Мисля, че националните треньори, които си подбират децата,
избират наистина най-доброто. Друг е въпросът сега, че има някои клубове, които просто не си пускат децата по селекциите за ансамбъл, просто защото мислят, че искат да се изявят индивидуално. Не знам, това са си тяхни вътрешни клубни някакви неща. Тъй, че не мисля, че от кой град си, какво и защо влияе толкова голямо значение. Аз съм на принципа писана, че ще ти се случи дори от най-малкия град да си, просто става. Ето, те бяха събрани не само софиянки, за първи път тяхния ансамбъл беше и не за първи път, но като цяло. Две момичета от Варна, момиче от Пловдив, момиче от Пазарджик, другите от София. Нали, не беше ядрото само София. Но от Карнобат и от Айтос нямаше, нали? То няма клубове. Няма клубове там, добре. А сега, понеже предстои Олимпийски игри до година в Париж, ние бяхме с Стояна пак, за втори път го казвам, няма да го потретвам, но в Валенсия на столното първенство видяхме ансамбъл, който изигра колебливо. Представи се колебливо. Отбора като цяло се представи перфектно. Веднага треньорката, като се прибра в България, дори още в Валенсия, каза, че ще настъпат някакви промени. Как се случва така в един ансамбъл, който вече е утвърден, който минава столното първенство, предстоят Олимпийски игри до година, ще се сменят съчетанието. Изведнъж трябва да наслушат и Миро Кади вътре. Как треньора може да влезе в ролите на треньора, на педагог, на психолог, на каквото и да е, че тези промени, които ги направи, да не се отразят на другите момичета, тъй като те вече са създали помежду си някакво взаимоотношение, някакви характери. Изведнъж навън е най-добрата приятелка. Примерно е махат от добора, идват две други момичета, които са също подготвени много добре. Какво е важно в такъв случай? Как треньора може да прецени кого да махне, тъй като тя оказва треньорката, че ще има промени рокади в отбора? Има ги, промените са направени, но Весето е невероятен, Весела Димитрова е един невероятен треньор. Тя много добре знае как да мотивира момичетата, как да им каже, че нали, като ги заменя, мисля, че тя умее това нещо. Тя е психолог, и треньор и мисля, че направи много добре рокадите. Доказа се. Доказа се наистина, че ще видим един много различен ансамбъл, повярвайте ми. А Ванеса, когато някой бъде заменен, каква е неговата съдба? Лицето Хикс, примерно, го сменят. В един момент не се ли срива всичко под земята? Това, което си го градил, изведнъж... Искаш ли да ти кажа? Да, кажи ми, да. Не, защото влиза свежа сила в отбора. Примерно, аз бях така, ме вкараха, понеже много момичета контузи. И не е, примерно, нещо по-различно, когато аз влезна и момичето другото излезне или друг влезне. Не е чак толкова фрапантна тази размяна на две... Да, при нея се случи Ама, така. ако който влиза не е фрапантна, за този, който отпада, какво правим? Аз за този казвам, за този който отпада... Срива се всичко под него, как? Не е така, защото при тях стана така, че Ванеса влезна на място на това момиче за един турнир. И след като си дойдоха от турнира, Ванеса веднага излезна. Влезна си в същото момиче. После той игра на един турнир в Гърция, мисля, че бяха. И след като си дойдоха от Гърция, тогава вече треньорското ръководство взело решението, че Ванеса трябва да играе. Нали? Това са си някакви такива момичетата, много добре са подготвени и знаят много добре, че всеки един момент могат да бъдат сменени, че не са незаменими. Има вътрешна конкуренция. Абсолютно, има вътрешна конкуренция. Те са подготвени, че те не са 5 само и това е край. Нали? Колко е важно да има вътрешна конкуренция в отбора? Много. Чисто мотивационно. Много. Ако няма вътрешна конкуренция, не знам... Не вървят неща. Като има вътрешна конкуренция, всеки се опитва да се докаже над другия. И да покаже най-доброто. И да покаже по-доброто. И така се надгражда и ансамбъла става по най-добрия начин. А като няма... Това при ансамбъл не е ли по-трудно? Защото това е ансамбъл, ако индивидуално разбирам конкуренция. Обаче, когато в ансамбъл, когато имаш различна роля, различно изпълнение, конкуренция не става ли малко по-трудна? Там вече става конкуренция за допълване, а не за доказване. Защото ти не можеш да изиграеш упражнението и детайла на твоята състезателка, на момичето, което изпълнява друг елемент. Аз мисля, че тези, които са в ансамбъла, трябва много добре да могат да изпълняват и другите елементи. Те трябва да могат да изпълнят и това място, и другото място, и третото място. В тяхния ансамбъл се наложи момиче, което играеше на едно място, контузи се, после влезна на друго, на трето, на нейната съотборничка Ева. Тя се... Абсолютно, да.
Тя играеше в началото на едно, после на второ, тъй че ансамблистките трябва да играят на всички места. Аз доколко съм чул, резервата има тази роля, неблагодарна роля, защото не знае кого може да мини всеки момент. Абсолютно. В един момент просто един се контузва, излиза и резервата трябва да влезе на неговото място. И тя трябва да знае абсолютно 5-те места на едно съчетание, 5-те места на другото съчетание и да ги работи отстрани, така че като се наложи да влезне, да се докаже и да остане, а не да влезне, като се излекува даденото момиче, да влезне той, резервата пак да си отиде отстрани на пътека. А има ли много неща, които са скрити за публиката? Ама не като жълтени, като взаимоотношения, като дисциплина, като взаимоотношения, които стават скрити за нас и ние виждаме само как излизат на килима гордо, националния флаг, медалите, купите. Сега ще поговорим и за номинациите и за наградите, които вече спечели Ванеса, които и предстоят при тази година. Кое е най-важното, което не е нужно да бъде показано пред публика, но то вътре се случва? Най-важното за мен в ансамбъл е да са общо взето да са като един човек. Един юмрук. 5. 5 събрани в юмрук, да. И той излезе един с юмруците там пред президентството. Да, но те трябва да знаят, да дишат, да няма разправи между децата, изобщо къвги, дразги. Треньорите трябва да им помогнат, те наистина да се сплутат и самите деца трябва да станат като една. Това е сложното в ансамбъла. А ролята на психолога, тя каква е за вас? От много важно значение ли е? Да, беше от много важно значение. Психолога беше с нас на европейското, на най-важните, на европейското и на световното първенство. Говореше ни, успокояваше ни, казваше ни как трябва да сме заедно, че заедно сме по-силни, че заедно можем всичко. И така, беше от важно значение. Психоложката е Татяна Янчева. Да. Нали, така, да. Тя е дългогодишен психолог на отбора. Със сигурност оказа влияние върху нашето спокойствие. Най-важното нещо, когато ти на такова състезание, най-важното да си спокоен. Има ли страх, стават грешки от страх. А добре, ти смятала ли си до година да се пробваш в индивидуалното жени? Честно казано, не. Доколкото разбрах от деня, това не е приоритет при Ванеса, да. Добре, понеже Йоанна заговори за психоложка, за взаимоотношения вътре, на каква база са най-често срещаните проблеми при вас? На доказване, на капитанство, на това кой от какъв град е, на този, на който му се дава повече възможност или който треньора му обръща повече внимание. Каква е предпоставката за най-големите конфликти, които стават в ансамбъла? Сега говорим в случай за девойките, преди да преминем при успехите, които тази година постигнахте и вашия ансамбъл. При нас нямаше някакви къвги да се караме и да не се разбираме. Имаше някакви за дребни, наистина много дребни неща. Наистина за някакви дребни, където ние дори сами издребнявахме и правихме от нищото. Лошо подано ред, предполагам. А ние на това здравословно ли, което казва Ванеса, че понякога е хубаво да има такива неща, защото пък ако всичко е перфектно, то изглежда много няма как да ги няма. Все пак това са деца, различни характери, точно в най-сложната им възраст. Те влизат в пубертет точно когато влизат в девойките. Нормално да ги има тези неща. Но според мен е повече доказването там. Точно при тях беше да се докажат пред треньорките си, коя може и коя най-много го иска. Те всички го искат. То не може някой да не го иска, нали? Щом е там, значи всичко искат да станат шампионки. В една посока. В една посока гледат, но... А с толкова различни темпераменти на всички тези момичета, как се изработва едно съчетание, че то да е успешно и да отива на състезателките и в последствие да се печелят златни медали? Трудно е. Трудно, ама това е ролята тук вече на треньорите. Да намерят най-подходящата музика, да поставят съчетанието по най-подходящия начин, което, нали, така да кажа, и петте да намерят своя блясък в това съчетание. От петте да изкарат най-доброто. Това е вече на треньора ролята. Искам и се така да ни разкажеш за това как успяхте да измислите съчетанието си на 5 топки с музика No Limits, няма лимити. Може ли да издадеш нещо от кухнята, тъй като знаем, че всяко едно съчетание по художествена гимнастика има скрита някаква емоция, някаква история. Каква е историята на това съчетание? Има ли такава всъщност? Няма история на съчетанието. Поне нашите треньорки не са ни споделяли за нещо конкретно да има. Избраха музиката още в началото, когато бяхме на лагер и ни я пуснаха. И ни казаха всеки да измисли някаква кратка част от стъпки. И
И всеки трябваше да измисли нещо, после ги показахме на треньорките и тази музика си остана. На въжетата музиката се промени. И... Оставихте Исус Христос суперзвезда накрая. Не, тя има ли история? Самото съчетание има ли история на 5 въжета? Не съм споделяли за нещо конкретно. Явно в главите им на двете треньорки е имало нещо. Със сигурност е имало. Да, просто те не я... не е търсено тяхното мнение. Да. Аз обаче пак да се върна, защото ще го забравя, пък е интересна тема, която Нина и ти, когато си била тук, и Ирена, никога не сме говорили, пък на мен така вчера ми се завъртява в главата. Когато става въпрос за взаимоотношение между момичета, аз по-ще питам и Ванеса, въпреки че тя е все още малка, така свежа, но нали, колко е важно и колко оказва влияние, ако някой от момичетата си има партньор, си има приятел, и защо всички гимнастички, като станат в една зряла възраст, се набутват с приятели само с бойните спортове. Тоест, че гимнастиката винаги е в приоритет само на мускулистите момчета. Кой се дава тази визия и тази представа в момичета, че винаги само мачовете са тези, които са таеквондо, бокс, там и не знам какви бойни спортове, джудо, и доколко е така, как да кажа, пеперлива тема, ако някой от момичета си има приятел, пък другите няма. Дали това играе някакво влияние или това са теми, които изобщо не се обсъждат? Не, със сигурност се обсъждат. Хубаво е, нали, треньорите да знаят какво се случва и с личния им живот, все пак. Но пък оказва влияние. Със сигурност в един момент, ако има някакъв раздор между това момиче, което си има гадже, със сигурност си се проличава и на нея. В случая... При нас нямаше такъв проблем, никой нямаше. Аз това казах, че тя Ванеса е още така свежа. Иска да кажа малка, но този проблем рано или късно ще дойде, защото гледам, че вече националките, още вече, когато минат при жените, всички са там по списък в бойните спортове. И всеки не е така. Не всички са с бойни спортове и смея да твърда, че не всички от ансамбъл жени имат 2-3 имат приятели. Другите нямат. И да разкажи повече, дай тук се средоточени са в спорта. Ванеса, да мен беше интересно да ми кажеш, защото все пак това има значение. Това променя статута на състезателя, неговото отношение към вас. Има една идея, нещо повече, което го разсейва положително, отколкото да мисли за ансамбъл, и това може би оказва някакво влияние. Оказва влияние, но пък не им е забранено това да го правят, нали, да го имат. Сега виждаме, ако останат нещата, това момиче нещо да посърне, много зле нещата помагат. То може и в обратно посока да ни посърне, може да е на най-добре, крилете на щастието. Още по-добре. Тогава може да правим смисъл, много да играят, много да играят. Добре, дай да се върнем малко на спортните успехи за тази година, да разкажеш повече и за европейското първенство в Баку и за световното в къде беше? В Клуш, в Румъния. Ама първо е европейското там, когато стана с изтребърне, да разкажеш повече за атмосфера, за обстановка и автоматично да прелееш нещата, като ги направиш като паралели за световното, което беше в Клуш в Румъния. Да започнем от там, че беше на европейското, залата беше по-тъмна, беше реално ти не виждаш публиката, виждаш само килима, беше много... До сега не бяхме играли в такава зала и ни беше много хубаво и много приятно, че имаме възможност да играем в такава огромна зала и да е толкова, така да кажем, уютна. Атмосферата беше много хубава, но ако не се изпита, няма как да се опише с думи. Това за Баку говорим, нали? Да. И за двете няма как да се опише с думи, ако не го изпиташ. Просто няма думи, които да опишат тази емоция. Беше хубаво, беше страхотно и до там. И вие чувате, беше хубаво и беше страхотно. Но не сте го изпитали отвътре как е било. Представенето как беше в Баку? Там станаха втори. Станаха втори. С малка грешка. Ако не бяха допуснали грешката, със сигурност щяха да са първи. Ама не е Ванеса, нали? Да се успокоят. И в случая са те, така да кажа. Няма тук Ванеса или не. В случая са те. Грешката е на целия отбор. И после след това на финалите показаха, че могат да се борят. И си казах аз. И всъщност те за това завоюваха 2 златни медала. Да, макар че след като изиграхме, видяхме, че не сме първи, че няма как да станем първи, нали, след тази грешка. Още на килима си знаехме всички. Беше ни гадно, че не се е получило, че толкова много сме работили, сме блъскали в залата и не се е получило точно в най-важния момент. Ама пък
После ни се върна. Само да вметна, че те играеха в един ден и тук треньорите си, така и психолога на отбора явно се оказаха влияние, защото те свършиха многобоя и след 2-3 часа започнаха финалите и трябва да ги дигнеш тези деца, които знаят, че при безгрешко изиграно съчетание те стават шампионки, а съответно допуснаха грешка и трябва да ги вдигнеш, да забравят грешката за 3 часа, да застанат и да си изиграят 2 съчетания без грешка. Добре, тези формати на европейско първенство не са ли прекалено тежки за толкова крехки създания, така да се каже? От една страна мисля, че на тях им беше по-удобно да играят всичко в един ден, отколкото като световно. Да канализират енергията. Определено, понеже напрежението е в един ден. А на световното напрежението е първо за ансамбъл въжета. Вие ако знаете как се притеснявах аз за въжетата, дори се притеснявах повече като ги гледам, отколкото повече като аз играя. Просто 3 дена си под напрежение постоянно. Няма миг, в който да не си под напрежение и да го мислиш това, какво ще стане утре, дали ще станат нещата както трябва, дали всичко ще е наред. Преди излизане на килима имате ли някакви ритуали, които спазвате, за да ви върви играта, или не може да се каже? Нямахме някакви специални ритуали. Казвахме си една молитва, която госпожа Иляна Раева ни беше казала. Тя е за да махне страха от нас. И това беше. Нина, те въжете няма ли да ги махат вече от създание? Те при жените ги няма отдавна. Аз дори вчера, като прочетох, че са играли на въжета при девойките, викам, чакай, какво става тук? Девойките играят на въжета, при жените ги няма. Не, в детската си възраст няма как да го маним въжето от... Не, а говоря като големи състезания. Значи, ние готвим, Ванеса отива живота здраве, като свърши Олимпиадата 24-та за тези за национален отбор, в един момент никой не го интересува вече въжето. Да. Като елемент. Аз дори не знаеш, че играят девойки при въжето. Играят, да. Девойките ни на национално ниво играят, т.е. девойките не ни играят децата ни въже. Тази възраст деца все още играят въжета и ако не се лъжа, мисля, че пак след 2-3 години как се пада ротация, пак има ансамбъл въжета девойки. Просто при ансамблите се въртат уредите. Има ротация. Да, има ротация. Значи правителството там е видяло в ансамбъла, че може да се ротират. Както министър-председател да се ротира, така може би от ансамбъл. Да е успешно тази ротация. Значи няма да е всяка до година, примерно тези, които бъдат девойки, няма да... Не, те играят до година девойките, ансамбъл, т.е. тяхното световно европейско е 2025-та. Да. Те са през година ансамблите при нас. Те играят обръчи и бухалки. Едното съчетание обръчи, другото е бухалки. Да разкажи нещо повече за световното първенство. Ти така набързо каза да е само за така страха, за трепета, но нещо по-различно, като обстановка, като емоция, като предварителна подготовка, след като станахте световни шампионки, какво се случи, кой първи ви поздрави, каква еуфория изпитахте, неща, които ни обикновените зрители няма как да видим. На световното имахме се една по-голяма подкрепа, понеже доста от близките ни хора бяха дошли да ни подкрепят. Просто имаше много голяма емоция в залата. След като изиграхме многобоя, трябваше да отидем на допинг, 3 момичета. И всички тези хора стояха пред залата и ни чакаха, за да ни поздравят. Да, излезнахме и всички ни поздравиха. Мен мисля, че първо ме поздрави Леля. Бяха всичката. Просто всички бяха много радостни от това, което сме постигнали след многобоя, кога станахме първи отборно и... Аз ще ви кажа нещо. Като бях на световното, имах тази възможност да ги гледам. И като отивахме след като свърши, вече станаха световни шампионки, наистина чакахме до последно Израел да се изиграят. Защото пък те играеха и за отборно. Не само за многобой, те играеха за отборно. Нашата състезателка Елвира допусна грешка в бухалките и даде възможност Израел да настигнат. И Румъния. И румънките също, домакини са. И след като свършиха, като ги поздравихме, като говорих с тях с нейните треньорки, с Женина, така си говорихме и вика, точно преди да излезнем на топките отзад, нищо не ни ставаше. Просто фърляхме и грешахме и само си повтарях, ще стане. Ще стане. И тя кричи, ще стане. Те излезнаха и го изиграха без грешка. Просто, Това е бил техния момент. Абсолютно, а на финалите на топки, аз си спомням, че бяхме перфектни, просто самите ние бяхме по-събудени, по-знаещи какво се случва. Играехме едно след друго, се въртяхме с килим на един килим, се въртяхме с Израел, понеже отзад са 4 килими, ние сме 8 отбора на финалите и се въртим 2 отбора на един килим. По 3 минути на отбори, така се въртим постоянно, за да има за всички време и място.
тренинга бяхме супер събудени, всички знаехме какво се случва и накрая излезнахме и нелепа грешка. На финала. Точно на финала. Просто се успокоихме, според мен се успокоихме, че го изиграхме на финала и просто не помислиха за последния елемент и отиде. Грешката си е грешка. Да. А като говорим за световното първенство, гледам разликите 62-0-50 България, 61-900 Израел и Азербайджан трети 59-400. В тая връзка гледам, че при девойките малко се изместен фокуса, както е при жените. Ни казвам, че Израел и Азербайджан слаби, но няма ги, примерно, да кажем, те Русия и Беларус ги няма поради други причини, въпреки че ми е интересно и мнението на двете, включването на спортистите на съветската, на Русия и на Беларус в Олимпийски игри под неутрален флаг. Какво е вашето мнение? Няма ги обаче италянките в тройката, няма ги кои други? Испанките. Испанките ги няма. Някой се опитва да свържи с нас, опитайте отново. Испанките ги няма. Променени ли са силите при девойките и при жените? Ами, италянките имаха много хубави композиции и при жените, и при девойките. Просто не се умяваха да се изиграят в най-важния момент. Затова ги няма. Успяха на европейското да изиграят композицията си с въжета и успяха да вземат медал. Но също имаше и там и грешка на европейското от страна на Техническа грешка имаше. Делегация, Федерацията Италия бяха сложили едно момиче в съчетанието, в което не играе. Заявено е, че трябва да играе в съчетание, съответно тя не играе в другото и ги дисквалифицират. И нито в многобоя се класираха, само в въжета, понеже там беше наред всичко. И успяха да играят на финал и спечелиха трето място. В момента мога да кажа, че в целия свят много страни се опитват да се намесат в борбата за медалите. Тоест всички имат големи апетити вече. Да. Това на Русия и Беларус. Да, това Германия, това една Унгария взе медал на световното първенство, Китай. За първи път индивидуалното Фани Пигнишки спечели бронзов медал на финала на обръч. Да, отделно виждате Китай какъв невероятен ансамбъл. Там работят с извънземното съчетание. Да, те работят с руска специалистка, в смисъл, че тя е двукратна, мисля, че трикратна носителка на олимпийски медал, двукратна олимпийска шампионка, тъй че това... Един път сребърна в Токио. В Токио, тъй че много се работи вече по света. И от страните, които до онзи ден бяха трети, четвърти изоставащи, вече наистина супер много се работи навсякъде. Петкратната световна шампионка Дария Варфоломея все пак е подготвена от вице-олимпийската шампионка Юлия Раскина. Не е за подценяване. Не е за подценяване, въпреки че това не ми е фаворитка на мене като гимнастичка, но пък нейните съчетания са така направени, че тя просто няма къде да да питам защо не ви е фаворитка. Тя защитава стоят на Германия и Германия спечели. Защо пък да вас да не ви е фаворитка? Не, това не е моята състезателка за гимнастичка. По какво? Какъв е критерия за това? Не е моят стил. Да, тя е като един робот. Имам чувство, че тя ако сбърка някъде, няма да може да продължи. При нея всичко е много за мен поне роботизирано. Докато... Не се ти ли така мислиш? Да, и аз и моята треньорка харесваме по-нежен стил на игра, каквато е София Рафаели. На мен лично тя ме е фаворитка. Просто по-нежно. При Дария всичко е, както каза, като робот. Съчетанията са измислени, така че да върват едно след друго. Ако някъде стане грешка... Мисля, много добре си е поставени композиционно съчетанието. Нейните. Но пък като не изгреши, няма кой да я би. Защото се казва, че ако сгреши, ама като не изгреши. Тя не греши. Които направиха промени в гимнастиката, които направиха да не е чак толкова атракционен, и да има едни правила, които и елементи, както фигурното парзане, които трябва непременно да изпълниш. И това мисля, че до някъде дойде... Сега пак, след Париж ще има нов правилник. Да, всичко се работи в посока да е по-артистично, наистина да е художествената гимнастика. Все пак абсолютно да не са като роботи, да не сме като роботи, а да изразяваме характер на музиката. Да има танц наистина, да се вижда, че ти играеш с това. Да завладяваме публиката също. Ама това може да стане, когато се образят с темперамент на момичета и когато Йоанна пита Ванеса за съчетанието, да каже да, седнахме, обсъдихме музика, обсъдихме това, ама не казва, че играеш Исус и Христос суперстар и до там и ти почти играеш. В ансамбъл не може да питат на теб харесва ли тази музика, на теб това. Също ти го сега не казвам, всеки да има пет различни мнения и да се гласува, но все пак хубаво е според темперамент на момичета бъде избрано и... Да,
позиционно? При нас нямаше. Избраха си го, нали, там. Ето, вие сте по-малки. Да. Нямаше Не знам при жените. Не, чувал съм при жените, че го обсъждат. Поне 2-3 варианта има, нали? Чувал съм го, затова и питам. Това вече е до характера на треньорите и до всичко сега. Примерно Весто един характер треньор, Криси и Жани са съвсем различни характери треньори. И взеха решението. Според мен не сгрешиха с музиката на топките. Те си им беше фаворит. И така, те още докато си работиха на клубни ниво, Криси и Жани правиха много интересни композиции с топки. Българската школа общо взето винаги се е славила с много артистични композиции и в момента правилник текущия, който върви, е много артистично ориентиран. Да, ние се стараем, изобщо целият национален отбор и ние като клуб се стараем да сме много така, да се подбират музиките, да се вижда наистина артистичното, интересното, танците, стъпките и да сме някакси различни. Наистина да сме различни и виждаме и Боряна, и Стиляна, мога да ви издам малко нещо, че имат невероятни нови композиции. Видяхме снимки от контролното последното, което не беше направено на открити врати. И имаше една снимка с Боряна Кален, където тя е като разпъната на кръст и нейните композиции ще олицетворяват нейния път от началото на пътя в художествената гимнастика до този момент. Така е, да. Нямам търпение да ги видя. Февруари месец ли беше? Февруари ще имат да, открито контролно най-вероятно. Ще е както всеки път. Малко да полегнат композициите сега. Много са различни, наистина. А сега, след като мина и световното за девойки и европейското, момичетата от ансамбъл девойки, всъщност какво се случва с тях? Те тръгват по друг път или следват за тях тестове в националния отбор или какво се случва общо взето? Едно от момичетата, Краси, продължи към жените. Това е по настояване на Веси. Националният треньор, тя продължи към жените. Другите деца си по клубовете. Този състав го разпускат. Само Ванеса от тях продължава в жените, минава в жените. Другите остават девойки. Те се готвят по клубовете. Едно от децата, Габриела, тя е най-малката. Тази година пак кандидатства за ансамбъл девойки. Взеха я пак, тъй че на нея предстои още веднъж да мани през ансамбъл девойки. Ами за сега е в там 10-те, които си са избрали Креси и Жани. Сега ще видим дали ще остане, дали ще издържи и така нататък. Вече тя е минала през това, знае какво следва. Сега си по клубовете, готвят се вече с индивидуалните си програми. Тя може да стане и капитан на отбора. Принципно да, като може. На състезателка. Може. Това треньорите ще го решат. Коя? На теб, Ванеса, каква ти е така следващата мечта в спорта? Като за начало да влезна в ансамбъл жени и оттам нататък. И до ти в Лос-Анджелес. Добре, да поговорим малко за анкети, тъй като времето не притиска. Трябва и малко по-рано да свършим, тъй като нашето има друго директно предаване. Винаги в края на годината, Ванеса, ти много добре знаеш, ние още по-добре от тебе, е време за ретроспекция, за награди, за похвали и така нататък. Ванеса ти вече получи изключвам наградите, които си получила като ансамбъл за заслужен, защото те са на състезания, те не са награди, това е вашия труд. Вече стана спортист номер 1 на спортното училище, наградена вече, видях там снимките с треньорката, много хубаво начинание, някакъв коледен базар, разбрах, че има, сега какво представлява този коледен базар, не знам, нямам представа. Как се случи, в каква конкуренция ти избрах и какво значи това отличие за тебе, и в четвъртък утре от 6:30 в галерия Гластон 2019 ще бъде открити вече листа на гласували журналисти и спортни деятели за спортист на Пловдив. Какво очакваш там? И двете обаче искам да вземете отношение. Първо, може би, Ванеса, ти. Първо за спортното училище. За мен е едно изключително удоволствие да съм спортист номер 1 на спортното училище Васил Левски, от които са излезнали много легенди, като и Стефка Костадинова, и Николай Бухов, все хора, които са минали през спортното училище. Олимпийски шампиони. Абсолютно. За мен е голямо удоволствие. За това в четвъртък за спортист на бала на спортиста,
Очаквам, не знам какво очаквам, каквото се случи. Какво ти се иска тогава? Айде, защо не знаеш какво очакваш, какво ти се иска? Със сигурност ми се иска да съм първо, но няма да стане, защото не сме разделени на юниши и девойки, и мъже и жени, а сме заедно и няма как. А и няма и групова награда за отбора, има само индивидуални награди, защото ние си говорихме с Тина и с тебе, ти беше свидетел, че трябва все пак да има и някаква категория отборност, за да може да е по-справедлива анкетата, защото ти като много добра представяш се, ние вземем приоритет към тебе, защото си половичанка, но иначе отбора е съставен от 5 момичета плюс една резерва, която всяка една от вас има достоен принос за това, което се е случило като награди, така че малко е трудно да отделиш от колективния спорт, освен ако не е Везенков, както се потисна България. Там няма как вече да не го избере, защото това е прецедент, който се случва един път, както в Халевията, комета на 76 години, така че там няма как да... А този успех за теб по-голям ли е от спечелването на световната и европейската титла или е наравно с него? Не, със сигурност не е по-голям. Това има признание само. И то е благодарение на това, което си постигнал. Да. Защото ти ако не го постигнеш, няма кой да се сети. Нали? Да. Добре, понеже пак казвам, че сме към края, 7-8 минутки има, да кажеш как се справя с тези предизвикателства като художествена гимнастика, тъй като знаем, че това е един много труден спорт, натоварванията, как издържи един човек, как спазваш диета, хранителен режим, дали спортуваш други спортове и много важно, което се случва и е проблем на всички спорти в България, възстановяването. Как се случва това всичко при тебе? В София имахме масажисти, които ни възстановяваха, ходихме на възстановяване. Тук ходя сама на възстановяване, запазвам си час при масажист и ходя един път седмицата или един път, когато ми имам време като цяло. Психологически как се оттърсваш от напрежението? Като лични ритуали, имаш ли нещо, което правиш в много напрегнат ден и гледаш ли някакви неща? Не, нямам. Ако имам напрегнат ден и примерно нещо не се получава в залата или не върви. Нямам нещо, което конкретно примерно да отида и да направя нещо и да си кажа и сега и винаги да ми върви. Просто се опитвам да се преодоля сама за себе си, за да знам, че ако един ден на състезание падна в същото състояние, ще успея да излезна от това състояние и ще излеза на килима на състезанието и ще покажа това, за което съм работила и това, за което се боря. Нина, как се развиват нещата във вашия клуб? Какво се случва? В тази зала ще се бетонирате там, ще се извадите като скулптори. Ето сега чуваме, че Ванеса, която е лицето на художествена гимнастика, е длъжна сама да се търси дори средства за възстановяване. Само парите ли са проблеми, какво друго и до кога тази зала ще бъде там паметник на спортната глупост, а не някаква зала, както сега, примерно, зала Дунав ще стане готова за аеробиката. В крайна сметка Пловдив ще доживее ли след прословутия басейн с олимпийски размери да има една нормална зала, в която такива момичета като Ванеса да мислят само за спортна гимнастика, само за художествена гимнастика, за нищо друго? Изключително силно се надяваме ние като клуб. Стискаме палци да доживеем, да тренираме на такива условия. Но пък няма какво да се оплакваме. Сега имаме и това. Ние сме и облагодетелствани от това, че сме сами в залата. В смисъл, само нашия клуб работи там. Имаме 2 килима, с които разполагаме. Да, ниско ние. Не можем да се... 7 метров. 7 метра, ниско ние, но справяме се. Не сме... А как успявате в такива лоши условия да задържите такива талантливи деца, да ги карате да идват всеки ден в студено време? Все пак Пловдив е една школа с много талантливи състезателки, от които и Наделчева, вице-олимпийска шампионка от Атланта 96-та година. Как успявате? Желание. Любов към спорта, така да кажа. Всички, които работим треньори по художествена гимнастика или каквито и да треньори, просто мога да ви кажа, поне ние обожаваме спорта. Обожаваме гимнастиката. Особено маничките, които в момента започват да тренират, просто нямат търпение да дойде времето, в което те ще отидат на тренировка и ще влезат в залата. Да. В този ред на мисли, коя е твоята любима гимнастичка, тази, заради която ти продължавала да тренираш, да искаш да си като нея? Моята любима гимнастичка е индивидуалистка и аз много трудно в този живот ще бъда като нея. Но моята любима гимнастичка индивидуалистка е София Рафаели.
Някъде успя ли да се срещне с нея на живо, някъде допър контакт с нея или не? На европейското, но да, засичали сме се на европейското. Те бяха и тренираха там, понеже тяхната надпревара започваше по-късно от нашата вече беше свършила. И примерно един ден преди нашата да започне, те тренираха също и се засичахме. Не сме си говорили, но се засичахме. А с какво е твоя любимка? Защо, примерно, вие споменахте за моята любимка германката, която ние харесвате. Тя на Олимпиадата в Пърш ще ви докаже, че ще извоюва минимум 3 златни медала за Германия. С какво те впечатлява? 3 златни няма как, има само възможност за един. За един. Те играят само многобойна. Многобойни не играят ли породи? Значи той е направено антигермания тази Олимпиада. С какво те впечатлява? Какво те така предизвика интерес към тебе? Примерно имаме такива граци в България, аз ми ще кажеш Мария Петрова, някои от тези поколението на Мария, на Бянка, ти не я помниш? Ами аз и Мария не я помня, аз не си мисля. Гледам клипчета в момента на нея, но не съм я гледала на живо. Не мога... И аз Пеле не съм гледал на живо, но виждам, че е легенда на... Те живеят в други времена и виждат по-различно, нали, имат по-различен поглед върху гимнастиката. Аз само мога да ти кажа, че на мене, примерно, много ми харесваше Юлия Раскина, както казах, като беларуската школа. Също много ми харесва. И в момента също ми харесва. И Харнаско, и така. Но и Мария Петрова, сега от новите, нали, Рафаели, тя ми така... Отключвам нашите момичета. Сега няма да говорим, нали, за... Нашето си е наше. Нашето си е наше от тях. Винаги ще си викаме за тях, винаги ще ги подкрепим и така, да. А Стиляна ли излиза ли извън размерите на стандартна гимнастичка? Защото все още не могат... Хората, които не сме толкова близко до гимнастиката, гледайки дори на живо, някакси придобиваме по-странно чувство. Така изглежда като детенци, не изглежда като, примерно... Възражени. Да. Еми, стандартите се промениха вече. Не са това да излезе... Няма такава като нея. Само тя е така. Да, обаче много го иска. Много го иска, играе. Ще ни казвам за желанието за възможност. Играе. Седи на килима малко странно. Не знам, аз винаги като гледам, гордея се, че... голяма атракция е за хората и много и се радват, че толкова малко човече прави такива вау неща. Особено с този затворнически екип, трикото става страхотно. Добре, тя ме пита, Йоанна, какво предстои от тук нататък, но как се поддържа... Аз те питах за трудности в гимнастиката, как ги преодоляш, защото е един жесток спорт, който много малко хора имат представа за него. До кога се издържа в този спорт с тези натоварвания и как се поддържа формата в тези месеци, в които са повече така нетренировъчни, пък ти трябва да поддържаш форма? Ами съобразяваш се какво ядеш. Само това ли? Ами приемам витамини, които ми помагат за издръжливостта в тренировките, за да може, когато съм на диета, те да ми помагат с хранителни добавки, за да имам повече енергия на тренировки. Иначе в момента си ям каквото си, нали, искам, но просто ям по много ограничени количества. Нина, така ли, защото се посмихваш така? Не, така. Следите контрола си. Мога да ти кажа, че тя в момента сега е много по-слаба, отколкото на световното беше. Точно сега в момента тя каза, аз ще ям по-малко, така. Това добре ли? Да, аз нямам против тя да е малко по-слаба. Теглите ли ги преди тренировка, както е било на времето? Аз не тегла никой. Аз като треньор не тегла никой, само му казвам, внимавай, ти ще се събличаш. Не аз. Знам, ти ще си по трикото отвън. Ефросина Ангелова, предишния старши треньор на индивидуалното, беше казала, че види ли състезателката, знае с колко грама тежи повече, 200-300 грама, ти така ли си? Не. Виждам ги, че са напълняли. Те са вече големи момичета. Опитвам се да се държа с по-големите като приятелка, да им обяснявам някои неща. И просто им казвам, нали, имаш да сваляш. И това е. Не тегла никой, не такова. Пък друг е въпросът вече. Тук е ролята на треньора. Ние как, нали, правим тренировките, какви тренировки, доколко да ги натоварваме, за да колко да изискваме от тях в момента като план, като натоварване голямо или така нататък, за да ги вкараме в оптимална форма до първото състезание. Да. Март месец имаме квалификация за ансамбли и елит. Те играят и в ансамбъл, и в индивидуално. Просто също ние си знаем, че мина сезона и сега 20 дни примерно, или там може и малко повече да са, че ще ни е по-леко, няма да
си мислим, че ако примерно сега не стане този елемент и какво ще правя, утре съм на състезание, нали, дали ще се получи, дали няма да се получи. Няма този стрес, да. Да, в момента сме един въпрос към двете, защото ми наистина вече към края и да се приключваме вече към ориентиране към приключване. Ако вие трябва да гласувате за спортист на Пловдив, без да включваме гимнастиката, Нина, ти кого би включила? Да включа? Да го определиш като спортист на Пловдив, като първенец. Със сигурност. Аз не, че много добре ги знам всичките кои са, нали, като имена. Не виждаш какво се случва сега, няма как да не знаеш. Със сигурност ще според мен е шахматистката. Тя ще е първа. Пак футболен спорт. Пак футболен спорт, добре. Не олимпийски спорт. Ще го кажа, нямам нищо против. Шахмата как да не е? Олимпийски спорт ли? Олимпийски спорт. Добре, извинявам се, не знаех. Аеробиката не е олимпийски, шахмата е олимпийски. Но тя ще е. Ванеса, ти ако трябва да посочиш някой? Аз като цяло не ги знам, но каквото слушам, тя ще няма Виктория. Да. Пък това се дигна много положителен, да не се обиди и Славейк, въпреки че аз съм сложил трети в моята листа, аз съм гласувал за Елена Радулова, това ще стане ясно. Утре имам си моите обосновки, така че и Диана Петкова на Пловдив съм сложил втора, но ние говорихме с вас. Последни въпроси към двете бъдещето на пловдивската гимнастика. Как я виждате, най-вече Нина ти, защото тя е бъдещо поколение и може би като свърши пък състезателна кариера, може тя да се превърне във втората Нина. Как я виждаме? С много медали. Аз така ще кажа. Дай Боже, много шампионки европейски, национални състезателки. Дай Боже да видим и Ванеса в Лос-Анджелес. И не само Ванеса, има още състезателки, нейни съотборнички, които имат правото да се явят, да стигнат до ансамбъл. И не само до ансамбъл, но подрастващото поколение имат доста перспективни деца отдолу, които, дай Боже, да са здрави, най-вече пожелавам да са здрави, да ни построят зала, да имаме зала 12 метра минимум, с 2-3 килима, 12 и всичко ще и тогава не да е новата треньорка и новата Нина. Да. Добре, нещо друго, Йоанна, за накрая? Няма вече. Добре, Петю каза няма. Успех ви желая. Благодаря ви. Утре ще се видим на класацията на спортист, да нода мястото, което се валидира да ви удовлетворява и да разберете, че това все пак е субективност, а най-важното, което вие сте го направили, не е субективно, това са медалите и купите. Благодаря. Това беше от нас, уважаеми зрители, заедно с Йоанна, с тези прекрасни дами, които представляват пловдивската гимнастика. С вас се видим утре.